И този таро разклад е за тези от вас, които се чудят да продължат ли тези отношения или да ги оставят. Сега, за да разберете дали този разклад е за вас, ще ви кажа, че в момента сте в пауза. В момента не общувате, може да сте разделени или просто в мълчанка. И какво показват таро карти относно това да продължиш ли тези отношения или да ги оставиш? Има нежност. Има нежност, има загриженост, има така всеотдайност. Мъжа, с който си, харесва да бъде с теб физически. Изключително много му харесва, но на него му трябва твоята подкрепа. За него е важно ти да го подкрепяш по някакъв начин. Всяка една от вас знае какъв е нейният партньор и от каква подкрепа има нужда. Това е общо четене и не мога да говоря за всеки по-отделно и за неговия случай. Така, да продължиш ли тези взаимоотношения? Определено таро карти показват, че ти се колебаеш. Тези отношения са не на кръстопът, на два пътя. И както зададах въпроса, да продължиш или да ги оставиш. Това ще бъде непрекъснато и през цялото време в главата ти, тази чуденка. Сега, вие ще имате хубави моменти. Моменти, в които много ще се радвате един на друг, но тук става въпрос за инфантилизъм. Инфантилизъм така по-детски. И двамата сте се привлякли явно от детските травми и двамата ги проявявате в отношенията си. Разбира се, това не всякога е лошо, но ако се отразява на вашата комуникация, на вашите отношения, на вашата близост, тогава вече тогава е пречка, тогава е токсично, тогава е нещо болно. Сега, таро показва, че ти си победител. Ти си човек, който побеждава. Ти си човек, който може да ръководи и така с лекота да променя нещата в своя полза. Не мога да ти обещая, че няма да има отново паузи между вас. Не мога да ти обещая, че няма да има отново раздели, тъй като вашите отношения са много плаващи и такива ще си останат за в бъдеще. Въпросът е какво искаш ти. Защото ти си наистина в голяма чуденка. Да продължиш или да останеш. Ако можеш да понесеш тези инфантилни и детски поведения от своя партньор, да, остани. Ако не можеш, тръгни си. За лично таро 4 ми пише на лично съобщение. Всички останали ги публикувам тук за теб. Благодаря ти за лайковете и коментарите. За мен е удоволствие да съм с вас. До скоро!